Огледалното осветление се използва за откриване на ендотелни промени и особености на роговицата и за оценка на липидната фаза на слъзния филм. При този тип осветление, осветяването и наблюдението имат еднакъв ъгъл спрямо перпендикуляра на повърхността на роговицата. Задава се голямо увеличение и средна ширина на прореза. Осветлението се отразява от предната повърхност на роговицата към изследващия. Разглежда се зоната непосредствено до отразената светлина. На практика наблюдението обикновено не се отклонява и вместо това отражението се търси чрез завъртане на осветлението. Недостатъкът е, че видимата ендотелна площ на съблюдение е доста малка. И накрая кратко резюме на това какво трябва да се настрои за огледалното осветление. Високо увеличение, среден шпалт, еднакъв ъгъл между осветление и наблюдение. На практика наблюдението не се отклонява и вместо това отражението се търси чрез завъртане на осветлението.